Някаква от балада на чета.
Srpska balada. Thank you.
За цялата компания от името на за Чичо Джинго Танката. За Чичо Джинго, за Чичо Бебето, за Чичо Димата, за всички присъстващи гости. Thank you.
И чека да продължава и бахнатите да ударят. И чека помпа за бръчелище. Спарти!
Ne, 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 ne
Обеме поздравиме до Панови кът, зърто каля ета примата, е вечера ти няма от нас, но ти хане. Поздравя с Молева, Тезнети, Кренек и Чеко, даваме музика. Ale.
Thank you.
Jarova. Thank you.
да са живи и здрави от двете страни и винаги да са вечна дружба. Ойде, мама, те поздравя. Разбира се. Да, да, разбира се. Каляс. Разбира се. Няма проблеми. Най-проблеми. Ойде, аз добре пръскъв, хайде се стан. Поключие. Араки, да. Лапори, Аназолой, Ямболско. Трябва да се съвестват и Кридилески гори, Кридилеско къде? Пожелая тя жил на Харвико, Лески гори, Сарвиска и другарка. Нещо повече. Канала Гогеля е села Гогеля на Жорок, като стигнил канала са пожелая. Значи Сарвиско се нещо е бичила. Иди киче, какво е желание Санчо, какво така е щелуча? Давай, Варненския, ай повинни хрестовна! Ah!
на Санчо и след Кайчин си доволен от кичека. Абе, мъжете, значи, хората на Санчо. Добре,
чакай, обаче ти очаква кой? Браво! Още сте ще ти чакай, ти ми скава, ама моля ви са!
Омилия, следващия ход да поздравя Мане Рамбалина, така пак Рамади. Поздрави с деня, живи. Траен кишайто семейство, живи за. Добре, бе. А как каласка? А кана как каласка? Как каласка? Сега! Сега слушаем, добре. Значи, кичека е, где ты ще близкам? На брат ми. Кичека на бабаче е моя брат, лично. Ето този кичек ще слиза от Ревски. Помнове за 100 евро! Помнове за 100 евро!
нея съпругата. Едно, значи много специален поздрав към тебе от съпругата ти, по твое желание. О, хало! Хало! Да, сега да бъде чист!